Ниво за тебе мисля, че си супер як човек. Супер позитивна си, чаровна, сладка, забавна, супер красива си. Носи бричка, пекана, имаш много хубава усмивка, обичаш модела, искаш ванс, трябва да излизаш скоро, да. И да, супер як приятел си, мога да ти се доверя. И да, само трябва да излиза скоро, защото много давно сме се виждали. Вече ми липсваш супер много. И пак трябва да се доверим някакъв път и сталкирам и така. И да, пухайче! И да, супер много обичам и това е.